K15! Айде, Ристо, разбираш, че това го знам. Това го знам. Това трябва да го повторим. Нова връзка нямам. И оваа връзка нямам, разбираш, оваа връзка. Ки ми пукне тиквата, разбираш. Бе, Ристо! Слушай, може ли да те питам нещо, бе? За консултация? Шо бе, Блажо, разбираш? За овпеток. Шо петок? Ти шиеш ново одело или со старото ке одиш? Шо петок, бе? Шо ново одело, бе, разбираш? Шо? Ти ме заебаваш ли на мене, бе? Ти си забравил, бе? Па 25 години от матурската славя, бе! 25 години от матура, разбираш, а и аз у сабота съм на изпит. Значи, сите убави работи, кои се дешават, и аз имам сесия, Блаж, това нема гуча, разбираш. И шо сега сакаш да кажеш, шо ти нема ли да дойдеш? Море, шо да правам, полагам у сабота, разбираш, шо да правам? Море, Ристо, бе седи учи, бе, шо се влечкаш толкова, бе, сите оба и работни места, че изземат, бе. Не ми кажа, бе, ти на мен, шо мислиш, що ти научам, аз студирам малко по-длъго време, разбираш, али по-темелито го совадам материалите. Не са такви мабети да ми вадиш, разбираш на мене. Шо, сите ти са криви, седи заграй столица в тука и... Море, трябваше 5 пъти да дипломирам, не може да дипломирам, все е против мене, разбираш. И шо? Татко ми дори е против мене, тате. Тате против тебе. Аз ти кажувам, от него не може да дипломирам, бе. Седи учи, бе, шо го мешаш тате тука, човека тука много знае, он колко амбиции има ти да завършиш школата и... Гледам аз колко амбиции има, разбираш. Море, знаеш, ти сме скарани 6 месеца, не правим муабет, цело време се допишувам с писма, и аз на него писмо, он на мене писмо. И заради него не можем да дипломирам, разбираш. Шо има това връзка, бър, нема да правите муабет, че седнеш, че си учиш тука, шо се допишувате, голема работа. И аз колко пъти съм бил скаран, па види сега колко време тук работам. Цело време, ти пратиш ли мене, шо говорим, бе, разбираш. Цело време се допишуваме. Некна, имам изпит, уседом садато сабали и вземах да му напишем, тате, молям ти се да ме разбудеш, уседом саато, разбираш, оти имам изпит, разбираш, македонски му напишах и доле менеджмент, шо полагам вама там и ставих му до кревето. И положи ли? Шо да положим, не уйдех, шо ки полагам. Защо бе не уйде? Не ли те разбуди? Разбуди ме, разбираш. Писмено, разбираш. K15!